И здравейте, аз съм Живко БГ и в момента снимам втори епизод на Атака да летим. И сега направих си нещо тук като къща. В камачето ли играеш? Ага, с Carpent мода си направих тук тези неща. Тук е някакво невидимо. И Да. сега Нещо ще направим, сега да снимаме някой сервер направо. Ако искаш в твоя сервер да снимаме, да направим такова ревю. сега тук тъй. А? Ще изкупи да на компютъра. И хайде, ще правим тук. Тук той може да се включи. Не може да се проработи. Раздето хич не ми трябва. Обаче ето ще ми трябва. Да видим 36 камък. Това кафе е така да? Да, мисля, че е така. И сега вземаме и тия и се правя пода на къща, първо да разширя малко. И тъй аз имах ли залегло? Не, няма. И малко ми лагва. Не се оправим. Живко, нека си место. Да. Нека си место. Добре. Тръгна! Малко спра мишката. И сега малко ще паузирам, който е ден. Се върна. Благодаря ти, Живко! И пак сме тук и сега нека да си направим пода. Разширих го без вас. Цяла нощ. И сега да си направим пода. Да бъдете по-шкодни. После мога да сложим някои мебели. От забрахме на комода. И все пак забрахме на комода. Да си направим кирка. Живко, Да, вземам те покъсва, ти там на сервера правил ли си нещо? да. Но съм разходил съм се и съм си намерил място, где да живея. Има там някакви къщи си пускали. Не, само една дупка съм се скопал тук. Като първоначално. Къща, когато се върна повече ми трябва. Да, мен още не зарежда. Да, това ми зарежда още по-много. Без мода може ли да правим? Мисля? Сам да майка. Айде, готово, стахта се, идете да. Какво? Уф, не научите. Направи ли цялата ако да бити има? Дами и господа, за сега ето ще ни е входа за вкъща и... Опа! За сега ето ще ни бъде вътре шустата в къща. Още няма да правим нещо по-специално, може мебли да добавим, но сега специално се заемем с мода. Той е много як и който е в тази книга. Сега. Трябва ми обзор да роя пръчки, но сега лагам. И да направиш и тъй се поемава. Сега да си направим всичките. И тук се получава и тази книга. И сега тук да си направим тия неща и свършвам тук.
Колко можем ще направим. За времето, което можем. И сега тъй. Пак. Тъй трябва да ще направим. Тъй обаче този път ми трябва такова дърво. Дърво. Офис всички те се паят и ще паузирам, за да не губя време клипа, защото има още 5 минути, докато ги направя. И това е рецепта за една друга и... За който ще ни отговаря или заредно? И дами и господа, ги масите, трите маси, сега ще направим някаква кирка или меч или каквото ще взе. Сега ще направим един хубав каменен ще бъде меча. За сега не съм в състояние за нещо друго. Значи тъй. После ще може да правим отливки на нещата. Тъй! И ай сега да направим... Тук беше и тук. И сега... Айде се направим... Очакай, той е за меч. И той е за меч. Сега тук се правиха части. И това беше от мен. Бях на друга версия. И, дами и господа, това беше от мен. Направих си меча. Прича точно на стон. Само дето не е стон. И ги масите. И надявам се клипа да ви е харес. И до скоро. Чао!